И здравейте на всички, аз съм Дапро и играя Gun Game. Вижте какъв скин на оръжие имам. Много е готин. Надявам се да ви харесат как играя този скин. И този скин да ви хареса и да ви хареса как играя. Но тук е много пълно, затова може и да не успявам да убивам много хора. Но минахме, вижте какъв хубав скин. Имаме, това ми много хареса този скин. Надявам се и на вас да ви хареса и как играя и скина. Ето сега вън, дано да не ме види никой. Оп. Сега тръгвам. Ето един, където ще го убия, но не можах. Съжаление. Ето една двойка. Ето виждате, че тук са много хора и не мога да успя да убия много. Така че може от време на време да правя килове, но не винаги. Ето, отново се самоубиват и се връщаме на оръжие назад. Но това е по-хубаво, така че надявам се да... Къде ме стреляте? Ето ми го третия кил, това беше трети кил. Ето още една двойка, това май ще ми е четвърти, не няма, защото вижте на какво оръжие са тези двойките и така че ще мина двойка. Да, ето минах двойка. Сега ще се рестартнем точките и продължавам напред да правя килове. Ето сега, ето един, това е от нашите. Сега тръгвам, ето плувам, да се надявам, че под водата не мога да стрелям, това е много гадно. Ето ми го скина на калашник. Надявам се да ви хареса този скин, защото е много хубав. На мен ми много харесва. Ето ви го скина на канайф. И има много на там скинове, които имам да ви показвам. Сега, ако стигнем на АВП, ще ви покажа скина на АВП. То сега минаваме на пилешката и след малко време ще стигнем и на това. Стигнем на АВП-то. То откъдето ми да, видя го откъде му уби. Ето го то с къде ме стреля. Наби го хедшот. Това им беше втория кил. Виждате, тук са много хора и не мога винаги да правя килове. Малко по-късно може да играем 1 в 1 с един мой приятел. За малко да го заколя. Вече сме, като видите, вече съм на имка и съм по-добър с нея. Така че мога да правя повече килове. И да, това им беше третия кил. Ето, тук под водата е много гадно, че не може да се стреля. Сега още плувам. Ето може вече. Ето, убих го. За малко с хедшот. И
Надявам се да ви хареса това видео. Сега ви оставям да гледате как играя. Ето, както видите, минахме вече на снайпер. Ето. Така. Както видите, сме много, но те ни убиха. Това снайперче, между другото, ми е любимото. После на него ще си сваля скин. И по-късно ето го АВП-то. Вижте колко хубав скин имам на АВП. Цветен. Сега, какъв хедшот. Ето ще един. Ето един. Това. Сега може да взема кил. Ето. Взех. Не. Сега презареждам. Не, тук са по един патрон. Ето вече не е на пилка. И добре, че има далека гледка. Така. Ето, както виждате, съм направил, ето ми го седмия кил. Ето един къде си каширал, вече знам. Ето автоматичен снайпер. Ето. То ми го 8-я кил. Както виждате, този сервер е пълен. Ето как ще... Не можах да го убия. Но 8 кила са добре. Ето втория бърз снайпер. Автоматичен исках да кажа. Ето даже хедшот набих. Да, те са на вечен снайпер. Така че си седя в нашата база. И да, това, както ви казах, е Gun Game. Ето, минахме на тежка картечница. Сега с нея съм малко добър и може да взема повече килове. Само да стигна до тяхната база. Те са на калашник. Ето, взех един кил дай с хедшот. Ох, ето един, сега ще го убия. Те само хедшот бият. Но, ето, че ние сме на бомби, но съм много слаб с бомби. Ето го глога. Вижте какъв скин на глог. D3 ще не посочим. 3. Вече сме... Да, още сме на бомби. Метнах бомба, но не съм много добър с бомби. Така че може да... Скоро да не стигнем на нож. Но ето, вижте колко хубав скин на кнайф. Ето някой ме стреля и откъде му би. Ето, фърляме на бомба. Плувам. Минам. Ето един ще взема кил. Те са на нож. И ние след малко ще минем на нож. И те се върнаха на МК. Вижте глога колко е хубав. Сега тръпваме. Метам още една бомба. И тя беше много нависоко. Те са на МК, се върнаха.
Но ние стигнем ли на нощ, няма как да ги убиеме, защото те са на емка още. И не може да стигнем до тяхната база. Ето, както виждате, един плува. Уби го и това ми беше 11 кил. Фърлям бомба. И на 8 хелт съм. Я, вижте, убих един на късмет. Ето, минахме на нож, но никога не може да ги заколяме. Защото те вижте на кое оръжие са, а ние сме на нож. О! Ух! Никога не можем да ги заколяме. Не ме стреляй! И както виждате, това е Gun Game. Това беше всичко за днес. Чао!